Здравейте, аз съм Магдалена Петрова, една от групите от Еразъм проекта. Днес сме се събрали да разберем малко повече за пчеларството като занаят. Моя баща ще разкаже малко повече. Здравейте, как се казвате? Здравейте, Светослав Петров съм и се занимавам с пчеларство от 8 години. А защо се занимавате с пчеларство? Занимавам се с пчеларство, защото се смятам като лично отговорен да запазя популациите на пчелите. Те са важен вид за опазване на живота на планетата, развитието на селското стопанство и използването на изкуствени торове доведоха до рязкото намаляване на броя на пчелните семейства. Трудно ли е да бъдеш пчелар и защо? В днешни времена е трудно, защото трябва да си минал през обучение, да си чел много книги за пчеларството и да си добил опит от стари пчелари. Вписва ли се пчеларството с някоя българска традиция или има ли ден на меда на пчеларя? Това е Свети Харелампи, е покровител на пчелите. На 10 февруари се носи мед в черквата, за да се освети, за да е плодородна следващата година. А какви са уредите за добива на мед? Центрофуга, гребен. Има ли различни пчели? В различните климатични райони има различни пчели, като европейска, африканска, азиатска и други. Всеки вид събира различен мед и количество в зависимост от времевата обстановка. Защо пчеларството не се среща толкова често? Защото не е толкова духоносно и се изисква търпеливост и желание, като дори някои години биха могли да не бъдат печеливши. Затова доста от хората не се занимават с пчеларство като занаят. А ще подтикнете ли други хора да се занимават с пчеларството? На драго със сърце ще предам на всеки, който иска да се научи на това, което и аз съм научил. Добре, много благодаря.